точка, не се обана 40. Това е несериозно, човек. Газ, бе, виж от другата страна, бият, бе, Пепи, ето Пепи почна, Пепи, давай, бе, брат, Пепи! Абе, хора, това е неговия човек, бе, Армандо. Накрая трябва Пепи, да давай, нещо бе, голямо, брат. Аз казвам, ще набият. Пепи, давай, бе, брат! Натисни яко, бе, Пепи! Ще набият, аз ти казвам. Цъкаме всички заедно. 6 човека сме. Давай ти, братя, давай ти! Газ. Армандо, Чакай, сподели да на фърлят, това, на Бате Салим. Блока, чаках ми да фърлят или Сподели на Бате Салим. Не дойде тази вечер изобщо нищо. Ръкавица има ли? Нямаме, нищо нямаме ръкавица. Е така, без ръкавица, брат. Ама вече ти бягаш предиката. Няма да бягам, брат, сега ще правим... Нещо голямо трябва да удариш, брат. Нямаме ръкавица. Давай ти! Имаме 4 секунди! Ние нямахме ръкавици, не събрахме 2 ръкавици само. 4 секунди имаме! Профила минали обаднаха. Хора, накрая ударете нещо голямо. Армандо, сподели на Бате Салим. Защото ако не фърлим голямо, ние падаме пак. Чай се пусна да сливам. Така, готово. Газ. 10. Армандо, нещо, брат, чуто ми. 7. Паднем, аз ти казвам. 5. Падаме. 4. 3. 2. Айде, падаме, брат. Еми няма, брат, аз... Аз кой ви казах? Аз кой ви казах? Падаме постоянно, лице. Не падаме постоянно, брат. Ела, получи ръкавица, братчето. Не сериозна работа. Брат, ако искаш да направим наказание с лицеви опори, става ли? Добре, прей 20 лицеви пори. Айде, правим. Айде, Момчета, давайте 20 лицеви опори правя. Момчета, давайте, цъкайте. Цъкаме, хора, цъкаме всички заедно. Газ. Да. Цъкаме. Дойдоха му хората, Дойдоха му хората. Давайте, момчета, 20 лицеви опори. Споделя на Бате Салим, Армандо. Или той до тебе ли е? Къде е? 1, 2, 6, 7, 8, 9, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. Бате Драго! Падаме, Бате Драго! Давайте, давайте! Давайте, бе! Газ, хора, играем с наказание! Бой! Давайте, бе! 20 чупа, давайте, бе! Бой по екрана, бой! Давайте, момчета, давайте, бой! Добре дошли, хора! Газ! Играем с наказание! Газ! Пепи, давай, брат, Пепи! Падна ми батерията. Споделяме, хора, газ! Газ! Давай ти! Нашите, давайте, нашите! Газ! Розешки, за да дойде спид. По-бързо да дойде спид. Бой! 7 човека сме. Ще бъде само с лице опори, брат. Става ли? Газ! Цъкаме! Бате Салим, Бате Армандо! Благодаря ви! Челни стойки, ако трябваше да направим, и една челна стойка нагоре. Накрая... чакай! На Бате Армандо... Чай, сега сетих. На Бате Армандо му даде това. Ръкавица му даде. Бате Армандо, на 30-та, ако не дойде спит до 2 минути и половина, пускай ръкавицата на 30-та секунда. Айде, Кинг-Конг, къде остана Кинг-Конг? Верно ли, бе? Аз стига, бе. Кинг-Конг не знам изобщо къде отидаха. Добре, пак играме без ръкавици, хора. Няма проблеми. Бой! Добре, на 30-та пуска облака.
Пускай облака, ма искам нещо брутално да е. Две минути имаме. Няма да дойде спит, хора, да знаете. Няма да има спит. Спит няма да има. Изобщо няма да има спит. Нямаме, бате Армандо. Аз ти казах, че имаме само 3 ръкавици и то отидоха тези 3 ръкавици. Днеска ние сме без тях. Газ, хора, цъкаме всички заедно. И споделяме лайфа, споделяме тъпя лайф да му е. Газ? Ами пак ще набият, брат, така като гледам. Кинг Пуска Конка, облака на 300. давай, Иванка. Тъчънко къде е? Тъчънко така, като гледам, няма да ми колко пъти му споделям на Тъчънко. Газ, хора. Няма да идват На 300 пуска облака Армандо и през... Аз тук през облак. И пусти нещо голямо. Трябва нещо голямо. на 5-6 човека. Ти си пусна ръкавицата, нали? Колко пъти споделям? И на Тъчънко. Добре. Давайте, момчета, имаме точно 54 секунди, момчета. Ако го ударим, оставиха ни в битката, ми оставят много лошо правят. Аз отивам на тяхни битки, те не идват при мен. Нищо. Говори ли ти нещо? Говори ми направо така, като гледам. Имаме 30 секунди, момчета, 30 секунди. Пуснаха облака оттатък. Кой пусна облака, бе? Давайте, момчета, имаме много малко минути. Ще набият, брат, 15 секунди. 13, 12, 10. Давайте 9. Пада ми. Пак ли ще... Дай! Дай му! Дай, бе, брат! Дай, бе! Пак и пада ми, бе! Сектира, няма го никога, акумулатор го няма. Прей 20 кляканки, прей. 20? Да. Окей. Дай ми. Цъкаме, хора. Браво, бе, лудак. Цъкайте. Цъкаме всички заедно, Газ. Венци, тази е последна битка, да знаеш. Не, още си има. 3. Добре. Тя, ако имаш работа, бате Армандо, след аз излез бате Салем, ако иска да остане. Няма проблеми. Споделяме си лайфа. Споделяме си лайфа. 17, 18, 19, 20. 20. Оха, агнето вътре много добре се раздвижи. Давайте! Газ, бой! Хора, видяхте. Спид! Айде, добре, бе! Айде, спида! Пускай ръкавица на спид. Не, на спида не пускай ръкавица. Бой по 2. Три розен ли, бе? Аз сега... 3 гози! Качете горе 3 гози, веднага 3 гози! Силно лапка веднага. Ако не мога да го фанем, не дайте да го фащаме, ще бием през ръкавицата. 3 тариката ни трябват горе, 3 тариката горе ни трябват. Още 2 рози, 2. Добре. Няма проблеми. Ще бием през ръкавицата, Армандо. Няма. Газ, всички заедно. Газ. Мисля, че дойде. Бой, бе, бой. Той не дойде. Значи, така с вас няма се разбирам.
Бате Армандо, на 30-та секунда пускай това. Ръкавицата. Отивайте на Беко, той ще го пуска. Достигнахме. Окей. Добре, пускай ръкавицата на 30 секунда. Да споделя малко тук. Газ, хора, газ. Очакахме, че ще дойдат. Не дойдаха, он каза, след малко ще дойдат. Бате Зангол, Лари, Бате Зангол, къде си Бате Зангол? 3 битки на биета. Което на лайф. Айде, Бате Зангол. Сега пускаме ръкавица. Бате Зангол. Това е. Значи, какво правиш? Иди ми сядаш. Абе, що ми взимаш телефона да цъкаш, бе? Тапанар. Стига, бе. Тай тук телефона. Чакай, тук съм друг лев да цъкаш, чакай. Айде, нацъкай тук. Абе, какво става, къде сте? Газ, хора. 6 човека сме. На 30-та пускай ръкавица, бате Армандо. И бой през ръкавицата. Искам влак, искам да лети влака. Искам влак да летни. Кой ще пусне сега влак? Кой те река да ми пусне един влак? Айде. Не знае кой ще пусне влака. Аз ще видим кой ще пусне влака. Не се знае кой ще пуска влака, не се знае. Влака кой ще пусне? Ако дойдат уния, ако дойдат... Не знам, Жорка, не знам къде избягаха, брат. Аз видях кои са... Здраве, момчета. Аз му споделих, казах му на този да влезе, на Кинг Конг, казах му да влезе, или на този на Ташунко, споделих, ето пак ще набият. Ето пак ще набият, ето чукови почнаха и чукови. Газ! Ето, пак ще набият, пак. Къде си, бе, Ташунко, усти големия. Аз само стоя ще гледам. 12 секунди имаме! Газ, хора, газ. 7, 6, Настигата ще наминат! 1! Браво, бе! Слаби сме! Нищо! Паса за зъби имаш ли? Не запомнят. Уния хора оттам, дето отидаха, не додаха. Не додаха изобщо. Паста за зъби имаш ли? Паса за зъби. Нямам човек, дай тук ще се опълни. Нямам човек паса за зъби. Ти не ми казваш за такова нещо. Давай нещо друго да помня. Добре, прей 20 лицеви. Пак ли 20 лицеви? Чакай, добре, ще го измисля, нещо друго ще дам. Чакай. Вземи сол и сипи малко сол на една лъжица и знаеш какво да правиш. Изяше. Накарал да пи вода. Изяше. Сол да не знае какво. Тя солта е добра. Ето ме накарай поне захар да такова. Захар поне да... Което прави, бе. Пускай ръкавицата, Армандо. Какво през ръкавицата още сега, брат? Пускай ръкавицата. Само ще излизаш. Газ, хора. Бой през ръкавицата тогава, Армандо. Тап се на битка. Ако си тук, ако ме чуваш. Има торта да се... не дей така. Цъка ми, хора, газ. Коро не е ли от другата страна? Браво. Гледам книга.
Готинга. Фърляй го. Шоу! Да, бе, бата Салим, що има битка, аз идвам после. Вкусна ли е сута? Пуска ръкавицата Армандо, или ако ни няма спид, братчето ми пуска ръкавицата още сега. И бой през ръкавицата, колко стане братчето ми. Ако паднем тая ще правим наказание, няма проблеми. Айде, давайте, братя мои! Абе, Нетко, кой също да само? Голяма витка. Видя ли солта? 8:30, брата. Давай, няма проблеми. Бой сега. Виж да. Радослав, добре дошъл, братчето ми. Радославе, бой, братчето ми, играем с наказание. Ти си приятел на бата ми, Нетко. Бой? Къде сте, бе? Къде сте, братко мой, наши хора, къде сте, бе? Оставите ма сам ли тук, бе? Те! Фърляха ръкавица оттатък. Ама, Вица, ако ще фърляй големи точки, защото имаме минута и половина. Мисля, че ще набият за минута и половина. 115 точки оттатък, ние сме едва на 43 точки. Ние нямаме нещо да се фърли. Армандо, нищо не ти фана по 5 брат. Дайте фърлите нещо голямо трябва да фърлим. Да обърнем резултата, нещо голямо да фърлим. Оттатък 600 точки станаха. Ние нямаме шанс, брат, да обърнем. Нямаме шанс да обърнем изобщо. Нямаме шанс. Трябва да се фърли голямо нещо. Трябва да се фърли нещо голямо да обърнем резултата. Трябва да фърлим нещо голямо, иначе падаме. И 3 секунди имаме. Ако някой фърли нещо голямо, да фърля сега, защото ще паднем пак. Десет, 9, 8, 7, 6, падаме, да знаете, падаме, 5, 4, падаме, 3, 2, 1. Аз така ще направя, че някои хора изобщо вече няма да им обръщам внимание тук. Нищо. Аз видях кои са тук при мене. Последна битка, това беше последната битка. Направи с наказанието и аз пусна малко прозорец към момчето да скачи при мен. Оцет имаш ли? Има. Съпи малко оцет и го изпи. И после като свърша, ще ти пиша от другия ми профил какво трябва да купиш да дадеш. Чуле? Айде, пи оцет. Като се завършек. Айде да направим още битка, бе. Ти искаш, че хора може да влядат и другите хора може да влядат при мене. Да правим още една битка, Армандо. Малко ли битки играхме? Ча да видим се кошка е топ гифтера. Ако каже не, няма да играем. Ти как направи миналия път? Казаха не. Влезе! Дай бе, човек! Дай да направим сега, бе! Виж как колелото се върти, виж. Когато ти казах да играем, ти викаш. Виж сега. Когато ти казах, хайде да пуснем една битка, не, за тебе ти дойде топ гифтера. Сега също направя. Видя ли колелото се върти? Няма пи оцет. Си пия ушката, пускаме, ади.
Ама приятелска битка. Добре, айде. Давай. Ще вземеш 14-те победи ли? Айде, давай ти сега, тъчунко тук. Айде, пи оцет. Пи оцет, оцета, пи оцета. Къде е оцета във